Revolut набира все по-голяма популярност сред фрилансерите и бизнеса. Някои търговци обаче все още си мислят, че като използват Revolut вместо познатите обичайни банки, НАП може да не хване някой срамежлив приход, който случайно или не сте забравили да упоменете в данъчната си декларация. Но Revolut оперира като банка от 2021 година в България, а предоставянето на финансова информация е задължение на всички финансови институции, включително и на Revolut. Ако използвате тази платформа за получаване на плащания, е напълно вероятно от НАП да открият укрити доходи точно толкова, колкото от останалите банки, които оперират на българския пазар и предоставят финансови услуги. А още повече, според новите промени на Европейския съюз, ако имате 25 или повече трансгранични плащания за 3 месеца, данните отиват автоматично в Агенцията по приходите. Така че, умната! Ако видеото ви е било интересно, харесайте, последвайте ни и пишете в коментари каква да е следващата тема, която да направим на видео.